Очната линия. Загадъчна, питеща, изискана, стилна, класическа и достатъчна. Как да подчертаем най-красивата част от лицето си? За изкусно подчертан поглед е важна последователността на поставяне на очната линия. Сложното е само в главата. Когато го направите, е по-лесно. Поставете основа за сенки. Така очната линия няма да се размазва и ще се задържи дълго във времето. След това покрийте с пудра или телесни сенки за очи. Вече имаме прекрасна основа, която да задържи през целия ден очната линия. Започваме! Започнете с линия от края на окото към края на веждата. Ако търсите ефекта Клеопатра, можете да насочите линията и към слепоочието. Свържете края на линията към средата на окото. Кожата там е много тънка и често се нагъва под четката и се получава накъдрен ефект. За да го избегнете, е важно да следвате тази посока – от края на веждата към окото. Започнете и линия от началото и свържете към средата на окото. Готови сме! Не сме. Остана да повторим същото с другото око и да го направим абсолютно еднакво.
Важно е да постигнете ослепяващ резултат. Ако не сте, погледнете се по-отдалеч.